Ние сме Мони и Цецо. Преди близо 2 години си купихме тази стара селска къща и още в деня на сделката събрахме всички багажи и се преместихме да живеем тук. От тогава непрестанно правим ремонти, а успоредно с това се грижим и за градината. Тази седмица решихме, че е крайно време да улесним работата си и си построихме мини парници с подръчни материали. Имаме си работещи и функциониращи парнища, които много лесно се отварят и така. Колко е сладък това аромат направо. Ето ми стълбите. Готови са. Готови сме с засаждането за момента, засяването за момента. Току-що с Цеци осъзнахме, че за 2 дни работа, даже ден и половина, 1/4 от градината е вече засадена. И това тук е бусинек, а доматките са ето тук. Ама да видиш какъв е плана за тук, кое къде си слагаме. То от пътеката, но там всичко ще е супер, нали? Да. Най-лесно. Мисля, че до тук някъде ще е достатъчно. Тук трябва да оставим място, за да пробваме праз брюкселско зеле и карфиол. Ама няма да слагаме твърде много, защото не се знае, щане ли няма. Но. Здравейте, другачите! Тази седмица откриваме работния процес с работа в градината и започваме да слагаме кореноплодните днес, понеже е подходящ ден за тях. И много се вълнуваме. Направо, аз нямахме търпение да дойде време да започнем и Цети само от някои дни повтаря: ох, нямам търпение да си изцапам пръстите, нямам търпение. Да. Готов ли си? Не, аз просто ми се стои навънка, работи ми се навънка, а не вътре. Да. Готов ли си? Е, как да не съм готов? А вълнуваш ли се? Не се вълнувам. Значи от тук, почвам, нали така? Да, лекичко. Е така. Да го пръщам, да си. Беше много добра да си. За кореноплодните е много важно да им се направи допълнителна пръст, така да се събере на едно място, за да имат повече почва, в която да растат и да стане още по-голям и хубав корена. В случая, нали, арпаджика по същия начин, понеже е кореноплодно, лекичко повдигаме пръста, за да може да има място и да расте свободно. И сега следващото нещо, което ще направим, преди да продължим с другите лехи, понеже не знам колко лехи ще ни трябва, ще ги караме една по една. Взимаме арпаджика, както е така, с дупенцето го слагаме надолу, ай така от тук, и започваме, само че лекичко го оставяме открит, не е съвсем покрит, само горната му част е навън. И след това ги боткаме на достатъчно голямо разстояние, че когато главата стане голяма, да не се опират една в друга главите и да има достатъчно място, правим го това и продължаваме. Правихме 3 лехи с жълт арпаджик и сега преди да привършим, само исках да ви покажа следващата стъпка, понеже сигурно не се видя от кадрите. Набучкваме хубаво арпаджика и трябва да е набучен добре, за да не се движи главата. Аз не го правих и после се връщах да си го преправям. Е така хубаво да е стабилизирано и след това взимате съвсем малко пръст отстрани или тор в нашия случай. Между другото това вече не мирише, нали, така че не се гносете. И си го заравяме. И следващата стъпка, нещо, което съседката ми каза, ще опитаме за първа година, както може би се вижда, слагаме дървесна пепел на лука и на чесъна ще сложим също. Ей така, по-малко. Колкото да... не знам, мисля, че в пепелта имаш някакви полезни неща,
може би Кали, не си спомням, може да прочетете и да видим как ще му се отрази на лука. После като свършим с всички лехи, сега ще ходим да обядваме и като свършим, също ще ги полеем, за да може всичко да потъне надолу. Колко е сладък този аромат направо. Това е нещо, което толкова много не липсваше като бяхме в Канада и сега като почнаха да цъфчат дъвчета, зюмбилчета, всякакви такива, постоянно ходим с цвети и ги душим, защото миришат толкова сладко и ми напомнят на детството, може би, не знам. Най-вълшебният аромат. За обяд ще си приготвим едни бързи сандвичи с тези хлебчета лаваш, които мисля, че в миналото видео ви ги бяхме показали. Те са много хубави, защото са само с брашно, вода и сол. Нямат мая, нямат такива неща. И в тези сандвичи ще сложим и малко марилки. И сега идвам в градината да откъсна от нашите. Винаги берем само долните листенца и така марилките издържат много по-дълго време, особено както в момента нямаме много коренчета. Е, супер! Имаме и някаква объркала се рукола, съвсем малко, която вече почва да цъфти. И ще откъсна от нея колкото мога. Става много хубаво за всяки сандвичи и за всичко като цяло. Сега съм в горната градина и докато съм тук искам да ви покажа нещо. Есента бяхме засадили репички тук до марулките, но тук почвата е много твърда, много глинеста и въобще не е такава рохкава и подходяща за кореноплодни. И ето вижте какво се получава с репичките, не знам колко добре се вижда. Опитвало се е да расте това растение и е расло нагоре, защото настрани няма как. И съответно, не става за ядене, защото това не е хубава репичка. Но затова избрахме да всички кореноплодни да са само в долната градина, за да може да стане хубав корен и да му се насладим после. Лаващчетата слагаме зеленинките, които току-що набрах. Слагаме кисели краставички, люти чушките мариновани, плънка, която я сега направихме с картофи на пара, грах, тофу и печен пипер от нашия. Запържени с малко лук, кари и малко хамион и сол. И малко веган кашкавалче за аромат. А, и какво е това, Цици? Релиш с тикачки. Какъв си мръсен. Тия тикачки. Това направо мога така да го изям. Толкова са вкусни, може толкова хубаво ги направя. От миналото лято. И каква е следващата стъпка? Да се набие ето така. Ти мастър на навиването. Баш мастър. Сега те похвалих и ще го няма да стане. Не, стана. И после? И тега, да. Понеже нямаме панини, тосто. И слагаме така, малко да се затъкат. И после хапваме. Вече след обед, дори над вечер, привършихме с лехите. Общо за днес направихме 6 лехи, като не сме си давали зор изобщо. Направихме 3 лехи с жълт арпаджик нормален, 2 лехи с холандски такъв, дето става червен лук от него, и една леха с чесън. Това е, може би, почти двойно на това, което... Не е двойно, малко повече от което сложихме миналата година на лицеци. Май да. Да, слагаме малко повече, защото миналата година от лятото до сега имахме лук и сега за първи път тази седмица трябваше да си купим, което беше чудесно, защото ние използваме много, а не трябваше да даваме никакви пари за него. Той се гледа много лесно, нито го поливаме, нито нищо, само го посаждаме, после го вадим, сушим го и го ядем и сме много доволни. Сега ще запиша какво сме сложили и колко килограма като количество, за да знаем следващата година и после отиваме да плануваме работата за утре. Ох, какво ми ще ти руки. Ти от надялата ли си? Да. Тук ще са доматите, тук е пътечка. Тук в този край горе тикички. Някъде до средата е така, предложил. И до първата ябълка. Това са достатъчно гнезда. И после трябва да сложим боб. Надолу.
Добро утро! Аз вече съм облечена и готова за приключение отвън. Днес ще съчетаем ремонти и градина, но исках да ви покажа какво се случва с разсада, който направиха миналата седмица. Ето от тук, както може би се вижда, парниковия ефект работи доста добре, доста е влажничко. А най-хубавото е, че... Ох, малко трудно се вижда. Ето ги. Това тук е Босилек и той вече тази сутрин ни изненада. Днес е 8 март. И на 8 март Босилечето тръгна. Тук не има и някой друго домаче, но още има раничко. Още един ден, може би. Първо, честит 8 март на всички дами. Какво да ви пожелая? Бъдете любов, бъдете себе си, избудвайте мечтите си. Пак на темата за парниковия ефект. Много хора питаха миналата седмица, след като пуснахме видеото, дали трябва да се правят дупки на фолиото. Отговорът е не, защото идеята е, че се получава точно този парников ефект и държи влага и държи топло и така семенцата покълват по-бързо и вече когато се станали така както босилека, вече може да се махне фолиото и тогава вече започва да се поливат нормално, тогава започва да им трябва, нали, вече въздух, но за сега, тъй като повече не са тръгнали, не им трябва и ще ги задържим така, може би утре ще ги махнем. Сега отивам долу да продължаваме с днешните задачки. А сега Мони започва да боядисва външната врата с втора ръка. Ето я тук. Аз ще отида да приготвя горе стълбите, да им сложа тиксо, защото и тях ще ги лакираме с същия лак. Така че започваме. Става да боядисаме тук камъка, тая каса, но тя трябваше да се доишкори и тази врата и сме готови. За ново време отметнахме две бързи задачки, които отлагахме доста докато се постопли, а сега отивам да видя Цвятко до къде е стигнал с неговите задачки. Цвятко, какво правиш? Да обясниш на нашите зрители. Питвам се да направя, да заклиня тези мутички, защото... Миналото лято ги заведахме на майстор, който да ги заклини и той ни ги върна и само с един замах и стана ето това нещо. В смисъл не бяха добре заклинени и сега това, което направих е тук го срязах и съм си приготвил тези клинчета, които ето къде ги забия, ето така, с малко лепило смятам да го направя, да го забия и то така се разтваря и се заклинва. А защо не? Защо трябва да го вредиш? Не може просто да го сложиш тук отстрани. Еми, защото така ще стане по-стабилно и за по-дълго време, защото ти като го залепиш с лепилото и то се разтвори, няма къде да ходи после. Защото тук това отстрани може да се измъкне в един момент. Добре, а пък това тук става се едно цяло. Добре, аз съм готова. Добре. Мале, тая джуля как е тръгнала? И това е супер. Готови сме с засаждането за момента, засяването до момента. Току-що с Цвети осъзнахме, че за два дни работа, даже ден и половина, една четвърт от градината е вече засадена и съм много щастлива, защото много бързо почва да се случва всичко. Днес сложихме две лехи с моркови, сорта се казва Нантес, миналата година го сяхме и сме много доволни. Две лехи с моркови направихме, две лехи с салатно цвекло Детройт, червено цвекло, което също много обичаме. Тук сложихме... Целина. Да, не, пастърнак. Пастърнак сложихме тук, едно пакетче да пробваме и малко репички в другия край. И ей там на половин леха
е с главеста целина, която се надяваме да можем да си използваме да си правим бульончета и някакви такива работи с нея. Пък може и трошика. И така, пак по същия метод с повдигнатите лехи, за да имат място корените да растат. Тези ги поляхме. Вчера лука и честно не ги поливахме, защото те нямат нужда. Но семензата ги поляхме, за да могат да покълнат по-бързо и да си тръгнат. И това е. Сега отиваме да си починем и после ще се включим с още един интересен проект, по който ще работим днес. Следващата задачка за днеска ще бъде да направим едни мини оранжерийки, тъй като имаме вече план за градините, как искаме да изглеждат повечето неща. Решихме тук да направим по-перманентна, така да се каже, структура, да бъде от дърво и да се отварят, да бъде така по такъв начин. Сега в последствие ще видите как точно, защото е много трудно за обяснение. Как ще стане? Той ние не сме много сигурни. Аз гордо съм наясно как ще стане, така че може да започваме. Хайде. Хайде. Те са много криви, ме живот. И така започнахме да си приготвим нещата. Първоначално искахме да използваме ето тези стари дъски от дишамета. Обаче решихме да не го правим, защото има много боя по тях и като цяло прекалено много работа има, не са прави, криви са, просто много проблеми по тях. Ние първоначално го бяхме оставили да ги горим, когато правим зимнина отвън и може би ще е по-добре да си ги оставим за тази цел, а пък това, което успяхме да намерим, са едни стари мъртаци още от миналата година, които използвахме за структурата, за мрежата. И те за доматите. За доматите, обърка се. То беше структура за мрежата. Аз това казах. Да, има, те не знаят за коя мрежа. Да, структура за мрежа за доматите. И те ще са перфектни. Това също, което решихме, да набиваме колци надолу, за да мога да ги захваним. Защото те само ще са отгоре по повърхността. И да мисля, че това ще е супер. Да видим как стане. Приключваме с градината за днес. Свършихме доста работа, без да си даваме зор, което е най-хубавото нещо на планирането на работата в градината. Както ви бях споделила, дали беше в това видео или в миналото, вече не си спомням. Но сега, когато всичко е планирано и си знаем всеки ден какво имаме да правим, не си даваме зор и просто всеки ден си вършим това, което ни е дадено и колкото време остане, си почиваме или си намираме нещо друго да правим. И е много лесно и приятно. Сега обаче, преди да спрем, трябва да завършим работата по вратата. И вратата, ето тук. И те сега се захвана да прави това. Може така да ми държиш? Да, може така. Да ги кръстаме хубаво. Да. Добро утро, вече е следващия ден. Ние отново ще работим в градината, продължаваме с проекта. Исках да ви покажа бравата. Цвет вчера завърши много късно и не снимахме, защото беше тъмно, но се получи много добре. Много ни харесва. И имаме си вече нов патрон. Всичко е както трябва да бъде. Сме много доволни. Остава тук само да изкорим и да лакираме по същия начин, но това ще стане някога си. Не знам кога. Ето така, като нямаме какво друго да правим.
И сега какво ще правим тези? Първо трябва почваме, да... ще полеем дръвчетата и след това структурите. Да. Едно от първите неща, които ви съветваме да направите, когато си купите къща, е да си посадите дръвчета, защото, както знаете, отнемат много време, докато пораснат и почнат да дават плод. И ние това продължаваме да го правим още и още. Миналата година засадихме 3 ябълки, няколко смокини, няколко дюли. Да, много неща, от които, две череши също, от които само трите ябълки се хванаха. Всичко друго... Не, те и другите се хванаха, обаче ние ги уморихме, защото ние ги поливахме. Да, всичко друго изсъхна. И сега тази година сме сложили нови две праскови тук от селото местни. Ферма Монсър ни изпратиха дръвчета, сини сливи от техните, дюли и мушмули. И имаме също и няколко арони, които и дюли още, които са добре. Та сме си направили напомняне на телефона и веднъж на седмицата ги поливаме през първата им година, защото четохме, че това е доста по-полезно за тях и има по-голям шанс да оцелеят. И сега ще се захванем с тази дейност, защото по график днес трябва да ги полеем и после продължаваме с парниците. По една лейка за две. А кога ще им направим такива камъчета около тях? Докато Цеци завършва структурата за първата леха, за първата оранжерика или парниче, аз се захванах да разчистя мястото за следващата леха, която ще бъде ето тук. И понеже миналата година много късно си изкоренихме марулките, те пуснаха семена и тук стана едно марулково царство сега. И имам много разсад и сега започнах да го вадя. И вместо да съдим марулки от семе сега на пролет, ще запазим семето за есента в оранжерията. А пък сега ще използваме този разсад, защото марулките са много вкусни. Аз като ви гледам тези марулки, ние ще ядем доста по-скоро марулки, отколкото съм си мислила. Защото нека какво? Ние си бяхме говорили преди да направим една леха с такива чипс. Извадих марулките. Ето колко много разсад за марулки има. Това е изключително много. И ги полях с водичка. Не знам дали ще се види, но съм сложила водичка, за да не изсъхват. Ще ги държа сега на сянка. И когато направим там двете лехички, в които ще ги слагаме, ще ги засадя отново, но вече са подредени на разстояние, за да могат да си живеят без да си пречат. Владико! Той в поле бе? Май да. Лъки! Още ли ти тресат хормоните, миличък? Онзи ден си говорих с Халил и той ме светна, че е тази стара царевица, която седи тук от преди, много сигурно преди да купим къщата, става чудесна за мулч, понеже няма семена и е просто не е слама, ама така, тая шума ще е чудесна за мулч. И сега ще пробвам да я мина през дробилката, да видя дали ще успее да се надроби и да можем да я използваме в градината. Тя отдолу, знаеш, това е жълта. Това е между нашите, много има там горе също. Къде? Там. Това е вътре. Много има. То като слава, бе? Виж? Да. Добре, почвам го. Едно чувалче, колкото да пробваме да мулчираме с него, да видим как ще стане.
и реших да спра до тук, защото не съм сигурна дали няма да е твърде мека царевицата и вятъра да е духа. Но това ще пробваме и ако ми хареса, тогава ще надобя още. И също няколко човека ни бяха питали през миналите дни за конотрошачка-дробилка. Ние използваме ето този модел Bosch Rapid 2000. От Alpe сме се взимали. Чакайте да обърна камерата. Миналата година си я взехме от Alpe BG, от същия магазин, от който си имаме всички инструменти. И сме много доволни. Трошили сме клони, слама за мазилките горе, като правихме. И сега и това. И се справя много добре. Има си такава защита, като нещо, ако се запуши и спира. И после можеш да я отвориш, да я изчистиш нещо, защото понякога слагаш прекалено много неща. Или сега тая царевица, като е много мека и някак си не слиза надолу, а се задръстваше понякога, да я изчиствах. Но сме много доволни и много добре работи. Е много бюджетен и в същото време мисля, че доста издръжлив вариант. Ние имаме код за отстъпка към Alpe, в случай, че не знаете. Boho 5 за 5% отстъпка, така че ако ви трябват някакви инструменти, строителни, градинарски, каквито и да е, там е мястото. Много добро обслужване и в същото време много добри цени. Така, сега оставям тази работа, ще се прибера тук и отивам да помагам на Цеци. Точно след като снимах последния кадър, от някъде се зададоха облаци за вала и се прибрахме, хапнахме и починахме и сега пак е слънчево и отиваме навън. Но първо ще почна да разкривам вече разсада, защото почна да расте и сега ще ви покажа. Ето ги, разкри ги. Това тук е бусинек, а доматките са ето тук. Сега ще се поизправя, че се бяха понамачкали. И тук са започнали да никнат доматките, но не са поникнали всички, което е добре. Добре, защото с тази първата табла, където са по-пораснали доматките, много са се издължили, докато се опитват някакси да излязат на светло и на въздух. Малко закъсняхме с махането на фолиото. Може би трябваше вчера или онзи ден още да го махнем, но не бях сигурна и реших да го оставя. Както и да е, мисля, то тук няма много домати, така че и да загине нещо няма да е голям проблем. А тези тук, ето те първа сега започват да се показват и вече махаме фолиото и ще бъде по-добре така. Сега следващата задачка вече от тук нататък ще е по няколко пъти на ден, като видим, че е поисъхнала на почвата, да ги пръскаме с такова пулверизаторче. За да седят влажни и да могат да растат. А тук в това третото, което не разопаковах, е патладжана, но той още не е тръгнал. Има само на едно място, видях едно много маничко и ще изчакаме, може би, поне до утре или други ден, ще видим как върви. И тогава ще го махна. Трябва да ми помогнеш да ги сега, не? Да, да, от коя страна да съм? От твоята или от обратната? Готови сме с първата рамка. Стана сравнително лесно. Това, което... Начинът, по който решихме да я правим, е летвите да бъдат по външната страна на основите, за да може, ето тук от този край, да могат да се сложат пантите. Друго нещо, което беше важно да се направи, е тези спънки тук. Те стабилизират и не позволяват на структурата да се мести ето така. Когато сложим обръчите и найлона, то допълнително ще се стабилизира, защото те ще уплътнят и ще държат цялата структура. За сега е доста стабилна. По принцип с двама човека е хубаво да се вдигне. Ето така, горе-долу изглежда. Тук е сравнително слабо място, но пак казах, когато се сложат обръчите, ще бъде по-стабилно. Леко съм изморен, затова така говоря. И сега започваме да работим по другата рамка. Siempre has sabido más me.
виждате лицето на човек, който току-що видя 4 щъркела да прелетяват над нашето село. Благодарение на Цеци. Ако не беше той, нямаш да ги видя, защото бях с гръб. Но съм много щастлив, защото в нашето село няма гнезда на щъркели. И това е много добър знак, че минават тук. Може би сега си оглеждат територията. Не знам, надявам се да... Бяха, може би, това две семейства трябва да са. Мисля, че имаше доста щъркели. Имаше покрай пожарите. Когато имаше пожари над селото, бяхме ви разказвали. Щъркелите идват, защото всички боболечки тръгват да бягат и те отиват и лесно си ги намират и си ги похапват, но няма гнезда. И сега сме много доволни. Иначе, по темата с оранжериите, направихме втората рамка и сега Цеци ще ви покажа как слагаме обръчите. Няколко часа по-късно вече сме готови. Имаме си работещи и функциониращи парничета, които много лесно се отварят и така. Както мисля, че казахме в началото, структурата е от рециклиран материал, който сме купували за някакви други неща и ни е оставил. Дървения материал. Видите също са останали, дето сме купували за някакви други работи. И реално само купихме тези пръчки, които са от фибростъкло. И дори това, което направихме, за да ни излезе още по-бюджетно, а защото нямахме нужда от повече, е отрязахме ги наполовина и тази височина на нас напълно ни устройва. Така ни излезе още по-евтино. И купихме тези щипчици, от които трябва да купим още, за да можем да сложим навсякъде. И реално единственият отпадък, който сме направили чрез построяването на тези двете оранжерийки, са две ей такива парчета на елон. За найлон забравих да кажа, че препоръчаха ни да вземем найлон, който е израелски с УВ защита и се надяваме, че уж много го хвалят и би трябвало да издържи по-дълго време. Казаха, че е най-доброто, което имат и ще опитаме с него. Много сме доволни и нямам търпение утре или в други ден да си заседя вече всички зеленолистни, които ще гледаме тук пролета. И така, това е всичко от нас за тази седмица. Надяваме се видеото и това, което сме показали, да ви било полезно, да ви мотивира да направите нещо. И друго не се сещам. Ако видеото ви е харесало, знаете какво да направите. Палец нагоре. Коментирайте. Ако имате въпроси, коментирайте. Абонирайте се за канала ни. Това е страшно много ни помага. Да. И това е. Друго имаш ли? Не, много сме изморени вече. Отиваме да се почиваме и ще се видим следващата неделя. В 10 сутринта! Какво ти става?